Гледате Бизнес старт по Bloomberg TV България. Продължаваме с следващата ни тема и гост. При нас вече е Йордан Мераков, изпълнителен директор на компанията PowerDrone. Това е компанията, която спечели наградата за иновативно предприятие на 2019 година в категория новостартирала фирма или стартъп. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Мераков, с какви проекти управляваната от вас фирма спечели журито на националния конкурс, организиран от Фондация Приложни изследвания и комуникации? PowerDrone е компания, която се занимава с автоматизирана техническа инспекция, като използваме дронове да инспектираме електропреносната и електропроводната мрежа в страната, както и друг тип енергийна инфраструктура. Като в основата на иновацията се състои в това, че ние се опитваме цялото това упражнение да го правим по възможно най-автоматизирания начин. За целта сме разработили и продължаваме да разработваме платформа за автоматизираната аналитика на това, което събираме като данни за мрежата. Като, както споменах, освен основния ни фокус, което са електропроводите, правим също така подобен тип инспекция и на ВЕИ инсталации. Имам предвид ветрогенератори, соларни паркове, а съвсем отскоро започнахме и пилотни проекти с колегите от Топлофикация, тъй като За какво точно? Интересното е, че дрона, освен стандартната камера, би могъл да носи и термовизионна камера. Така че с помощта на термовизионната камера може да се направи, да се идентифицират местата, където има по-силно греене, съответно това са местата с пробиви, с места, където съответно има авария. Така, че... Имате предвид места в сгради, предполагам? Не, по-скоро... Или по-скоро тръбите? По-скоро говорим за тръбите. Тяхната тръбна мрежа. Но това е нещо допълнително. Основният ни фокус са електропроводите и там говорим на практика за превантивна инспекция. Като казвате, че те са ви основен фокус, имате ли клиенти от България? Разбира се, работим активно с трите ЕРП дружества в страната. Започнахме през 2016 година. Изпълнили сме проекти и с трите ЕРП дружества, дори имаме в портфолиото си и частен клиент в лицето на Неохим Димитровград. Така че, пак казвам, работим успешно и в момента сме на етап, в който опитваме да скалираме бизнеса и съответно да излезем и на чужди пазари, защото хубавото на този тип инспекция, която правим, е, че мрежите по света на практика имат много големи сходства. Мрежата, стълбовете до голяма степен си приличат, така че това ни позволява да гледаме така с добра идея за бъдещето. Каква услуга предлагате на Неохим? Казахте, че работите за тях. Те също, като голям индустриален клиент, имат свои електропроводи, които следват да бъдат инспектирани, защото в крайна сметка от това зависи непрекъсваемия цикъл на производството. А в чужбина все още нямате клиенти, така ли? Те първа се опитвате да пробиете там. Точно така. За наша голяма радост успяхме от това лято да стартираме пилотни проекти с ЧЕЗ Румъния, защото тук в страната, както стана ясно, работим успешно с ЧЕЗ България, EVN и Енергопро. И както споменах, идеята ни е, че това е инспекция, която е приложима на практика за всяка една мрежа, тъй като нашите наблюдения са, че елементите на мрежата на практика на 90% са абсолютно сходни. До момента не сме видели триъгълен изолатор, както се шегуваме във фирмата, доста са сходни, което ни позволява да, както споменах вече, да скалираме и в чужбина и с други клиенти. В някои държави обаче основната част от електропреносната мрежа е под земята. При това положение какъв бизнес ще има за вас? Така е. Нашият основен фокус е естествено въздушните електропроводи. Това, което касае видимата част. Така че в България специално, ако трябва да дам пример, говорим за мрежа общо за трите електроразпределителни компании, близо 50 000 км, така че има достатъчно работа. Като ви слушам обаче, в резултат на вашата дейност много хора ще останат без работа. Тези инспектори, които сега обикалят електропроводите, или греша? В никакъв случай идеята ни е не да вземем хляба на хората, ни най-малко. По-скоро ние виждаме нашата услуга като допълваща и подпомагаща дейността на техниците, защото особено там, където са най-сериозните проблеми, това са най-трудно достъпните места. Така че с помощта на дрона ние успяваме да достъпим местата, които са изключително трудно достъпни, а реално в някои ситуации дори невъзможни
за достъп и по този начин нашата основна идея е да освободим дори в някаква степен ресурс на електроразпределителните дружества да използват своите техници и наличния си човешки ресурс, който така или иначе е ограничен, за доста по-смислени дейности. А развитието на технологиите при дроновете позволява ли вече тази инспекция да се осъществява и при много ниски температури, например при минус 15-20 градуса? Чак при такива екстремни, принципно може да се работи и при такива екстремни температури, но нашата идея е, както споменах в началото на разговора ни, превантивната инспекция. Тоест, ние целим да идентифицираме в сравнително по-нормално и по-хубаво време, къде са потенциално слабите места в мрежата, така че ЕРП-тата да могат да вземат превантивни мерки, да си ремонтират това, което е за ремонт, за да не се стига до аварийни ситуации. Даже мога да дам един много унагледяващ пример. Миналата година, есента, направихме инспекция на един електропровод, който захранваше 3 квартала в София. Много проблемен, за период от 2 месеца и половина имаше 35 непредизвикани изключвания, т.е. аварийни изключвания реално. Колегите от ЧЕЗ се обърнаха към нас, направихме облитанията, съответната аналитика и посочихме местата, които са проблемни вследствие на направените ремонти. Отново за период от 2 месеца и половина от 35 успяхме да ги свалим на 5, което е 7 пъти. За нас беше изключително радостно и съответно и за колегите от ЧЕЗ. Пак звучи като доста проблемно съоръжение, толкова често да... Така е, да. Има проблеми с него. Ние сме правили също и съпоставка между това, което ние можем реално да видим като проблемни места и съответно техниците. Най-малкото поради факта, че това, което може да види дрона, реално техниците няма как да го видят, защото дрона е над стълба. Той прави необходимия брой от снимки, които ние после анализираме и показваме къде са потенциалните места. Успяваме да видим между 3 и 5 пъти повече проблеми и пак казвам, това е в помощ на колегите от ЕРП-тата. Как точно сте внедрили изкуствения интелект и машинното обучение във вашата дейност? Много добър въпрос. Ние започнахме естествено с ръчната обработка на събраните данни и много бързо разбрахме, че това е изключително и времеемко, и трудоемко. И логичната стъпка беше да търсим вариант това нещо да се автоматизира. Оказа се, че с помощта на машинното обучение на софтуера, с невронни мрежи, с разпознаване на изображения, софтуерът много сравнително лесно и бързо успява да разпознае различните типове стълбове, да кажем. Дали е метален, дали е дървен или пък бетонов стълба. Същото се отнася и за различния тип изолатори и другата апаратура, която всъщност е по електроразпределителната мрежа. Тук говорим за над 90% успеваемост за разпознаване на въпросните елементи, които споделих. И хубавото на изкуствения интелект е, че колкото повече данни събираме и вкарваме в мрежата, с помощта на машинното обучение процесът става все по-успешен, така че определено сме така доста обнадеждени от това, което имаме до момента като наработки. А нишата, в която оперирате, индустриални дронове ли се нарича? Принципно да. В интерес на истината в момента използваме дронове, така както ние ги наричаме, купешки дронове. Основно използваме дронове DJI, но в високия клас, както вие правилно отбелязахте. Така че според типа инспекция използваме и съответния тип дрон. Планирате ли да разширите дейността си с други проекти и какви? Разбира се, както вече ви споделих, едно от новите направления е този тип инспекция на топлопроводи. Виждаме също така ниши при инспекция на електроразпределителната мрежа на инфраструктурата, която касае железопътната инфраструктура. Предстоят ни срещи с колегите от НКЖИ, така че виждаме и там така доста така бих казал потенциал за бизнес. Потенциал, да, и успешно поле, където можем да приложим това, което вече имаме като успешни наработки. Те ли ви потърсиха, накажи, или от вас дойде инициативата? По-скоро инициативата дойде от нас, защото логичното беше, след като имаме стълбова мрежа, обекти, които следва да се инспектират, бихме могли успешно да приложим това, което до момента сме направили за електроразпределителните дружества. Добро портфолио от клиенти заформяте, 3 ЕРП-та, Топлофикация София.
може би накажи, както казвате. Няма ли да влезете и в нишата на дроновете за пренос на товари, която изглежда доста обещаваща и която в цял свят виждаме, че ежедневно се говори и излизат новини? Ами, честно казано, това в момента ни е фокус, защото това, което имаме като ноу-хау и експертиза във фирмата е комбинацията между ноу-хау по отношение на utility дружествата и IT. Така че за момента други са колегите, които са се насочили към нижата за пренос на товари. Има успешни примери в това отношение дори с български стартъпи. По-скоро идеята ни е в едно така далечно бъдеще, да кажем, с помощта на дронове да успяваме да правим необходимата доставка на резервни части. Примерно при настъпила аварийна ситуация трябва примерно да се доставят N на брой изолатори или някакъв друг тип елементи. Това определено би подпомогнало, но в класическия смисъл да пренасяме товари, пак казвам, това по-скоро е предмет на други фирми. Струва ми се обаче, че може да имате интерес към отбранителната промишленост и въобще проектите там. Припомням на нашите зрители, че преди половин година Европейския съюз обяви, че отпуска 100 милиона евро за разработката на Евродрон. Един проект в сферата на отбраната. Следите ли какво се случва там и имате ли интерес? Както вече ви споделих, на нас основният фокус са ни електроразпределителните дружества. Това е интересната сфера на действие и в общи линии разработката на дронове и на хардуер ни е силната част. Основното това, което ние се опитваме да правим е автоматизацията, аналитиката и това, което даваме като краен продукт на нашите клиенти. Една от целите, между другото, на този проект, за който ви говорих, Евродрон, е да навакса изоставането на Европейския съюз прямо китайските и американските компании. Вие преди малко казахте, че използвате DJI, една от най-известните китайски компании. Толкова драстично ли е изоставането на Европейския съюз прямо китайските компании в момента? Честно казано, нямам подобно впечатление. Това, което ние имаме като наблюдение по отношение на европейския пазар е, че голяма част от utility компаниите започнаха да използват дронове за подобен тип инспекция още преди 5-6 години. При нас нещата се движат с малко закъснение. Казвам малко, защото, както вече стана дума, направили сме успешни проекти с трите ЕРП дружества и услугата започва да става все по-разпознаваема и колегите от ЕРП-тата започват да виждат всички ползи, защото освен всичко друго ние пестим и страшно много финансов ресурс, а знаем, че ЕРП-тата работят в една регулирана среда. Така че за нас това е много критичен фактор, че успяваме да спестим оперативни средства и наистина посоката е тази. Но защо използвате китайски дронове? Те ли са най-добри при съотношението цена-качество? В момента да. И тук въпросът не е дали продуктът е китайски, американски или европейски. За нас основното е да ни върши работа. За нас дрона е средството, което използваме да събираме необходимите данни за последваща обработка. Така че в момента DJI са на практика не толкова китайска, бих казал вече интернационална фирма. Поне така е разпознаваема в света и много голяма част от колегите по света използват успешно DJI, така че в това отношение мисля, че ние не правим някакво голямо изключение. А господин Мераков, в момента в работна група се обсъжда проекта за Индустрия 4.0, стратегията за Индустрия 4.0, преминаването на българската икономика към новите технологии. Трябва ли според вас да има специална подкрепа за тези компании, които произвеждат или предлагат услуги, свързани с дронове в България? Много добър въпрос. Ние още през 2007 година успяхме да получим писмо, по-скоро становище от държавния регулатор, говоря за Комисията за енергийно и водно регулиране. През 2007 или 2017? 2017, извинявам се, 2017, с което те подкрепиха този тип инспекция и един вид по този начин насърчиха използването на дрон инспекцията от електроразпределителните дружества, така че на това ниво ние имаме необходимата подкрепа и както вече стана дума, колегите от ЕРП дружествата започват да виждат ползите, защото има много скрити ползи, които в някаква степен дори нямат точния финансов измерител. Но така или иначе имаме вече защитен бизнес кейс, валидиран, признат от ЕРП дружествата
И след като вече им пестим средства, мисля, че нещата звучат достатъчно добре. Киното, особено Холивуд, все повече експлоатира темата за това как с дронове могат да се нанасят много сериозни щети на най-различен вид обекти и да се използват за терористични цели. Как стои казусът с безопасността? Интересен въпрос и много навременен. В началото на тази година бяха приети 2 регламента на ниво Европейска комисия и съответно те имат пряко приложение в страната. Нормативната рамка предстои да бъде детайлно разписана и в момента има създадена работна група. Така или иначе, първата стъпка е направена. Всеки един дрон пилот би следвало да поиска от ГВА необходимото разрешение за експлоатация на своето безпилотно летателно средство. Дори да си заснеме къщата около него? Реално да, защото се оказва, че за всеки един полет е необходимо да се поиска необходимото разрешение. Така че процедурата не е тежка, просто се цели да има необходимата регулация, защото в противен случай би се стигнало до някакъв хаос. Ние в това отношение сме спазили необходимите регулации. Просто преди всеки полет ще се заявява пред ГВА съответния район, който ще бъде облетян, така че да има все пак някаква проследяемост и за да не се стига, разбира се, и до някакви нежелани инциденти, защото вярно, ние летим на сравнително ниска височина, говоря за височини от порядъка на 30 до 50 метра, ние не се намесваме не влизаме в височините на гражданското въздухоплаване, не най-малко. Но така или иначе, за да не се стига до някакви нежелани инциденти, е добре да има тази регулация. Имало ли такива инциденти в световен мащаб? Знаете ли? Имате предвид при инспекцията на електроразпределителните мрежи? Не, по-скоро генерално при дронове, които се използват за лични, за граждански цели. Имало е, даже може би си спомняте, че миналата година, ако не се лъжи, имаше един много сериозен инцидент на Лодновското летище, което предизвика затварянето на летището мисля, че беше за 2 дни, което предизвика много сериозен хаос. Така че определено регулацията трябва да има, но да бъде направена наистина по един, бих казал, умен начин, за да не се стига до крайности. А освен, че ще се заявява всеки полет с дрон пред ГВА, какви други моменти има в предстоящата регулация? Основното е да се знае кои са регистрираните летателни средства и съответно кой е собственика. Съответно, както вече стана дума в работна група, това нещо предстои да се детайлизира, като дроновете ще бъдат разделени на отделни категории. Най-малките дронови тип играчка съответно, при тях няма да се изисква такава регулация, но над определено тегло и над определена височина, там вече ще се изисква в някаква степен да се докаже, че дрон пилота има съответната квалификация и би могъл надежно да го оперира, за да не се стига до нежелани инциденти. А предвиждат ли се глоби, ако собственикът на дрон пропусне да информира ГВА за съответния полет? Това, пак казвам, предстои да се детайлизира, защото в момента тази рамка предстои да бъде доразписана. Предполагам, че ще има подобен тип санкции, но не мога да бъда категоричен. Благодаря ви много за това участие. Йордан Мераков, изпълнителен директор на компанията Power Drone. Тази компания спечели наградата за иновативно предприятие на